Изчакай. Там не се виждаш. Малко по-насам да е. Доктора малко да се извади. Ади, то работа тръгна. Нямаш ли вече? Снимам, бе, ай давайте там, режете за. 100 000 толстолобчета. Тъй наречените амурчета. Те наречените амурчета. Изсипай, мамо. Да га. Я да видим. Вобла. Така. И пак двамата в клипа. Най-големите рибари. Виден сте, братя, де хванахте големия шаран. Айде да станат по 15 кг. И бати ми Митко да ги хвани. Да га.